Най-известния в града си, имаш си верни фенки, по-красивите ги правиш, свои лични асистенти. Не сами ти се натиска и на всичко са готови, на корица да се снимат, обеща им и са твои. За една минута слава, знай жените всичко дават, за една минута слава и душата си продава. За една минута слава и за няколко сотачки тия кукли просто стават най-луксозните играчки. Различни руси черни, а ужасно си приличат. Носят модни скъпи дрехи, купени да се събличат. Те вратата не заключват, първо влизаш, после чукаш. И това, което искат, знаят как да го получат. За една минута слава, знай жените всичко дават. За една минута слава и душата си продава. За една минута слава и за няколко сотачки тия кукли просто стават най-луксозните играчки. Просто стават най-луксозните.